О, о, а, според тебе сега в момента какво правя? Я правя пак. Ага. Ха? Нещо, май. Принцип до сега стримах, бе. Ма просто явно нещо се е разбърсикало, не знам. От 2 часа започнах стрим, бе. Ко стана? А, м, сега на живо да съм. Ама аз не мога сега да махна текста. А, добре, махна го, добре. Не знам. Ето виж, ето тук си пише, бе. Горе. Да, от 2,50 между другото. Да не е спирал тока. Така де, не тока, ами, как се казваше, интернета. Много странно. Каквото, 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 то малко като моето, ще тегнем. Не бе, майтап си правя бе, сега преди 3 минути го пуснах бе, спокое. Майтап си правя с тебе бе. Ти от майтап не разбираш. Виж ли? О, аз сипа. М, Нещо не ми се пие, между другото, да ти кажа честно. Абе, не ми се пие, ама за твое здраве. Ще кажеш, че имаш имен ден и рожден ден. Абе, ще си измисля някакъв повод, бе. О, да, перфектно. Чакай, аз кога започнах, бе? И 20. Въй, ти пиш, бе, фаща. Ти сега гледаш ли ми стрима? Ама звъни ми по вайбъра и ти да се чуваш, бе. Пак се започва.
проба. Айде, здраве. Чуваме ли се? Чуваме да се проба. Да, бе, чувам се, бе. А. Добро утро, бе, чат. Добро утро. Аре, бе, чат. Добро утро, добър ден, ето виж. То даже долу си пише. Стрим 14 пиянски истории с колегата. Разбира се. То пък, брат, ти ще кажеш, ще пием всеки ден. Ало, ти беше малко на екс. Да, бе, видяхте. 10.02 Косме и 14. Ти сега променяш ли го? Да, ето. А. Ето го Чакай, е. чакай, с камера съм и съм на стрим. Чакай, стой. Ако нещо искаш да казвай, кажи. Чакай, ще... Добре, готов съм. Чуя да са на стрима. Видя ли Не. са? Добре. Спокойно не. Пиш ли? Да. Пия, бе. О, направо очите ми След изкочиха. тебе пие, след тебе. Някой не ти вярва, мама. Сега искаш снимка ли, бе? Да? Пак и недоверие. Ко? Наливам. Чувам. Защо чувам музика? Да, бе, нали, аз съм той. Аз си съм луд или аз чувам музика. Не, допреди малко аз често чувах музика. Аз още чувам. Това от играта, бе! Въй! Защото аз съм пуснал някаква игра, просто е така уж да играя, ама сега няма да играя. Това е нещо да правим, нещо да е интересно, бе, да си говорим, докато действа алкохола, така. Докато Ами, ай подейства. си говорим, бе. Ама Аз съм айде, за. ма. Чакай, не ай правим хилиповици. И Какво? пак, брат, стига си пил толкова големи глътки, бе. Ти направо ти тук ще получиш някой гърч, бе. Какво направи, бе? Знаеш, Да, малко ще си дам почивка после. Ще пина. Да, бе, ти направо. Я чакай само да видя дали се чува добре, че малко на тебе не ти вярвам. Чува се, бе, човек, аз нали тук гледам. Знаеш ко? От тая водка, тая водка ще мина после на такова. На ракия. Ами аз съм на ракия и после съм на водка. Аз ще мина обратно. Ко? Значи, брат, утре ако и двамата не ще говори, да знаем за какво е. Така ли, от какво е? Ама какво ще правим утре, че няма да сме утре? Ко? Утре... Чакай малко е. Ние утре сме до 5. Как ще отсидем? Ама... Господ да напаси.
Чакай малко, стой. Искам да напиша една работа. А, в стрима. Гледай само стрима, гледай го. Гледам го, бе. Бе, чакай, аз го пиша, бе. Аз вече почвам да бъткам буквите. Май, почвате да хваща. И тебе. Не, да. Ох, Чакай ти. Фащам те, че ме лъже. Чай малко сега. Мирно. Искам да си мирно. Чакай. общото напива. Общото напива. Това е. Правилно по него Общото. написах. Общото напиване. Да, правилно. Бе, аз вече Чакай. почнах да тиклям, не мога да говоря, не мога да чета. Не, бе. За сега 0% сме напити. Още не е фанало. Сега сме Но още добре. да, Добре. айде нещо да правим, нещо така, да правим така. Да е по-интересно така, да. Ай правим. Ай Защото ако се сещаш, да правим предизвикателства, бе. например, Например, а, а, ай сега а, малка глътка. дай глътка малко. Така? Така, това е друго. Ти, брат, какво направо цялата чаша надигаш. Така, Сега. какво трябва да казвам? Какво ще да казваме, че? Забравих, бе. Майка му да еба. И хванам, да го захванам. И се отчая вече. Трябваше по-рано, бе. Трябваше по-рано да се напием, бе. Не в 4 часа, бе. Трябваше 2. Да, ама ти, брат, докато се намоткаш, докато го пушиш този хуй, стрим, аз вече пъха. Бе, утре ще теглим ли? Бе, брат, сега те го има майката. Брат, кога ще тегне, бе? Утре ще... Ще Утре тегнем. ще бием ли го? Бе! Знаеш го? Утре мога да се напия и вечерта. Как ти завиждам? Що? Ти не можеш ли? Аз мога и вечерта. Ти не. Ти само днеска можеш. Ох, настръхнах, бе. И сега ще се напия хубаво. Ало, настрим си. Ко? Викам, настрим си! И това всичкото ще отива в YouTube, така че малко по-така мирно. Аз съм мирно, да. Ти пак чакаш, да си много добре. Чакай, че ми се пикай, бе. Ох, отивам да пикая. Че... Майка ти да еба.
Добро утро! Добрый день! Коста! Бемса. Бăi, bă, frate, tu mă гледаш като някой покемон, бе. Много силно е. Ами не е силно. Просто ти пиеш големи глътки. Големи глътки уж малко повече да се напием, да нещо да правим по-така интересно. Нали? Ама като казах нещо по-интересно, айде наистина да правим нещо по-интересно. Каквото и само да си говорим на Добре, камера. добре, така. Сега ще ти пратя един клип да го покажеш на чата. На През чата, бе. Viber. Как да чатаме на стрима, е? Същото. На стрима. Бе, аз днеска почнах да бъркам много думи, че какво ми става? Нормално, пил си. Ето виж, а, това, дето аз съм пратил на тебе, го покажи на чата. Добре. Ще го покажа. Не покажи. Ама виж стрима. Да, бе, видях го, бе. Добре. Чакай сега, аз обаче трябва да направя една далавера с камерата, да я направя по-малка. То пък ще кажеш, че кой знае Казах колко. по-малка да я. Айде бе! Сети са. Така, добре. Сега да я покажа на чатовицата. Да, и после ще ти покажа, и после ще ти пратя едно друго нещо да ви кажа. Чат, това нещо е преди да изчистим стаята. Значи тук има всевъзможни букучи. А пък другата снимка, тук вече е 2 часа след като сме изчистили всичко. Чат, сега ще видите какво става миналия месец. Чакайте малко. Вижте какво става миналия месец. Чат. Само да се прати. Искам да видите какво става. Направо си бал майката. Сняг, чат. Такъв сняг не съм виждал от на майка, така ли? Пратих го, виж. Айде бе, брат. Сега докато са тегли, гледай, какво става. Ще стигне. Чат, това нещо е от миналата седмица. Миналия месец. Гледай, какво става. Последно, миналата седмица или миналата седмица? Миналия месец. Миналия месец. Чат, гледай, какво става. Бах ти зимната картинка. Чатовицата, знаете ли какво осъзнах? Чатовицата. Че, сега ще ви покажа. Даже ще ви покажа. Осъзнах, че не съм качвал влог от 2 дена. Сега виж. Ужас. Виж. Им дай на хората да ме гледат мене, да им покажа едно нещо. Виждата. Да, предполагам. Така, чат, искам да видите
Сега малко, нали, не е това, което Петър ви каза. Но, сега, ще видите. Искам да видите какво става покрай Петрохам. Да. Това го знам. Да. Чат. Значи аз такова нещо не съм виждал. Значи, чат. Какво е? Майко. Чайте малко. Ето, чат, виж какво става. Преди точно 4 часа. Ма чакай, бе. Те новини ги знам. Да, ама чата не ги знам. Знаеш, че това е моя стрим. Ти се бъркаш, ти... Добре, айде. Махай се от моя стрим. Аз се сетих какво е станало. Ти се бъркаш, просто се бъркаш, че ти правиш стрим. Да. И тебе ти се прави. Прави се стрим. Прави ти се. Признай си. Прави се стрим, обаче. Да, стрим. Аз за какво ти говоря? Абе, да прави стрим. Обаче аз ще пусна нещо да гледат. Дай, брат, моя новия Филипе. То ли бе? Най-новия, да. Абе, те го гледаха Дай ли? Добре. вчера. Мерси. Абе, как вчера, бе? Той се е качил преди 22 часа. Да, вчера. Да, бе! Чакай, бъркам. Ти вече от тази водка ли е, ракия ли е, какво е? Ракия. Бе, айде да слушаме някакви новини, бе. Да видим какво става. Да. Брат, да си направили канал, където да коментирам, брат, само новини такива работи. Да знам, бе. Чакай, каквото е, бе? Медикал. Нещо за Бургас. Я да чуем, бе. И отново у нас система за виртуална реалност беше въведена в отделението по физиотерапия и рехабилитация на болницата в Бургас. Тя се използва за възстановяване на пациенти с неврологични заболявания и травми. VR рехабилитацията е интерактивна терапия в компютърно генерирана среда, в която пациентът извършва упражнения. С помощта на очила за виртуална реалност и сензори за движение се симулират реални задачи, например ходене, балансиране, преместване на предмети и други. Това, което целиме основно с пациентите, е да ги поставим в среда, която е нетипична. Те имат свой собствен аватар и изпълняват
упражнения и движения, които са зададени от терапевта в контролирана среда. Това е един процес, с който ние улесняваме възстановяването на пациентите. Както знаете, че рехабилитацията е един продължителен процес, изискващ много усилия. За мен е интересно, защото е в вид на игра, така го виждам. Аз след този сеанс до следващия усещам съвсем по друг начин ръката. В Разград, където 17-годишен пиян и без книжка катастрофира в уличен стълб. Происшествието е станало в 3 часа след полунощ на 9 февруари в жилищен квартал. Проверката за алкохол показала 0,97 промила, а тинейджерът отказал да даде кръв за химичен анализ. Проверка в масивите на МВР е показала, че младежът вече е санкциониран и то 2 пъти за други нарушения на пътя, как и от кого е взел колата, какво е пил. Как си го и позволява, там имаше голяма трагедия преди време, помните. Какво обяснение дават родителите му? Разбираме, че и те имат съставен акт. Наталия Йорданова с отговорите на тези и други въпроси в пряко включване сега. Здравей, Наталия! Здравейте! Точно това си говорихме преди малко с началника на охранителна полиция, комисар Александров, че ако това се беше случило през лятото, най-вероятно щяхме да имаме случай като точно този, който Виктор припомни от миналата година отново тук в Разград. Но колегата ми Цветелин Иванов ще ви покаже след малко мястото, колата, която е съборила оградата на къщата тук, където се е врязала. Първо, добро утро, комисар Александров. Получавате около 3 часа този сигнал. От кого? Точно така, около 3 часа и 9 минути на телефон 112 е подаден сигнал от лице, живещо в град Разград, на съседната улица, че синът му е взимал семейния автомобил и е катастрофирал с него. Той самия баща ви подава сигнала. Той как е разбрал или кога е разбрал или как е станало така, че сина му взема колата и на 17 години с автомобил по улицата? По данни на бащата, вечерта се е легнал около 21 часа, синът му се е бил в къщи, след това... Ало? Бе, чакай, че спах. Кажи. Не. Трябва да си тук. Няма Давай, тук съм. логично обяснение как синът му е взел колата. Между другото ми се учи. Моля? Между другото ми се учи, викам. Ба. По арестовките. Знаеш ко? Не ми пука, че съм на стрим, айде да такова. Абе, ко пиша, бе? От новата арестовка малко ших такова. Коя нова листовка? Те са нови арестовки. Тея. Добре, да. Това е ръка.
Това е за маслото. Така, добре. Какви за тия въпроси, бе? Не. А. Монопед, какво беше, бе? Това малкото скутърче, бе? Да, Аха. последното. Май. И ти не знаеш. Ще се довара. Не, мисля, че е последното. Така, не. Тъй, Това е така. кръгово движение. Знам. Просто чета въпросите. Не въпросите, ами отговорите. Не е това. Не е това. Ми остана да е това. По пътят в изключването. Деца вика, той е Ресович. Така. Не. Това е. Винаги преди да започнеш някаква манерва. Защото ако е след, то няма смисъл. Аха. Ама за кои света не става въпрос? Тука. Не мога да разбера въпроса за какви светлини. Разрешено ли е при извършване на маневра да подадете допълнителен сигнал чрез кратковременно включване? Това са мигачите. Добре, що не кажат мигачи или пътепоказатели, а ми казват светлини. Не знам. Пълна просотия. Аз за първи път виждам такъв въпрос. Или светлините си имат предвид фаровите. Сигнал. Де да знам. Това е...
Той Зак го знаех. Това ли беше? Не знам. А не. То може да е това също. Не е да това. И той да го рокчик. Как го мраза. Че? Така. Интересно. Много интересно. Зеления и червения мисля, че. Зеления и червения. Да. Поне така си мисля. Му е забранено. Пък на жълтия и на синя е разрешено. Ей, тук то слугорокчик ще го карам на тото. Еми така не, защото аз родочиците не ги знам. И на кога ще ми потрябва да го родочик? Никога. Бял. Че е сраб. Тирза. Може би. Добре. Е забранено, защото
са там конусите, значи е забранено. Ти ко млъкна, бе? Ало? Ау! Викам ти какво млъкна? Брате, се спал съм, бе. О, Така. Но, се спах, бе. Еми на колата и на автобуса. Предполагам, да. Защото тук е камионче. Значи ето това и това са им е забранени. М, м, Забранено. М, Чакай сега, значи. Не, защото този знак означава забранено с по-висока скорост. Като за счената, нещо такова беше. Значи е забранено. Ко? Аха. Между другото, знаеш, че съм ей тук пред нас Да, улицата, нали я знаеш? да, Ей там пред нас, точно дето е, да. са блъснаха корити. Едни кори. Точно когато минавам и се чуе едно трас. Виж, чига е, брат. Да, една червена и Ой, една тъмно-синя такава. и чакай малко, че майка ми звъни. Да, мамо. М, Но той това е. Ама и това.
И всичките са верни, бе. А така. Не съм. Да. Път с предимство имаме тук някакъв трамвай. Така. Добре.
Айде пак то слугородчик тъп. М, Сякаш в реалния живот точно баш така ще е застанал като някакъв. Точно така. Да, като пътен знак. Чао. Добре. Вече си става човека. За това да фана краката. Чакай, ти между другото не се чуваш. Защото те намалих, Ама, говореше. ама не, крампа ма такова. А, О, брат, това боли много гадно. А, нали не ми е за първи път, ама пак. Добре, ей, дай глепок. Бати, прокълнава, бе. Прокълнава да не ти затварям. що бе? Защото ме заболя кръка. Те да бе. Хубаво е. Ох. Така. Сега 70 км в час видяхме. Някакъв път то си иска трактора да минава. Тук не виждам никой. Тук при мен нищо не виждам. Мотор. Трактора ще завива явно на там. Мотора иска да продължи направо. Така, нека да видим какъв е въпроса. Аз искам да завия на ляво. Не, да, не. Надясно. Не, да, надясно трябва да завия. М, На тос и на тос. Защото те са от пътя с предимство, пък аз съм без предимство. Ето по този знак. М, не съм с предимство, бе. Как искат тук да ме объркат? Ама аз ги знам знаците. Знам, че ето това е по прости пътят с предимство и да там, колкото и да е там, само че трябва да го пропусна, значи не е правилно. Ам, така. Ами, толкова мисля, че беше. Тук съм го забравил. А, този така. Ам, не, това. Това е. Тук
на това, със сигурност и на това. А пък ето тези, колкото искат могат да си карат, доколкото знам. А, въпреки, че и това е вярно, бе. Хм. Чакай, ме. Така. Мисля, че са и това, ама. Ти трябва да се градазираш. И когато си пръстоща, какво? Рек. Всичко рекламно по принцип е, доколкото чух. Ко? Така. М, Не. Така, не. Това е това мисля, че. Кога стана 10 минути да ми остане, бе? Чакай, бе, още няколко въпроса ми остават, бе. Я по-бавно. Трябва да е задължително, не знам. А поне според мен е задължително. И според това, което съм учил, ама сега ще видим. Дали е така. А?
Това, ама той... Чакай са. Ама той това е вярно. Не, също с това трябва да е. М, Забранено е в двете, защото е хикс. Ако беше само в една черта, щеше да е само едното. Пък той е хикс. Така че и за двете. И за паркиране, и за престой. Силно е това. Не съм много сигурен пак. Е, Това може би. О! Ага. А, разбрах го. М, Това, това и това. а, Така. От къде? Отпред. Значи, щом те отпред с така и така. Защото ако беше отзад, трябваше да е с червена светлина. Ако беше отзад. Ако е отпреде, е с бяла.
Тук малко не ги разбирам въпросите. Така. Така. С- Така, така. Така. Ай, сега да видим. Вземам да си изпита. Ами не си го вземам. И що не си го вземам? А така. Ами тъп съм. Ето много съм тъп. И що да съм тъп? Защото съм тъп. Лошо. Още не съм готов да си взема изпита. Явно, за да си взема изпита, още трябва да уча. Заради ето това, че трябва да уча сега. Знаете ли какво ще направя? Защото сега трябва да уча. Понеже сега автоинструктора, ето тук е на живо, ще спра стрима, за да започна да уча. И другия стрим ще е не знам кога. И пак ще направим листовка. А между другото, как може 60 и колко? 69 точки да беше. Как може 69 точки? А пък аз преди няколко седмици да получа 81, мисля, че. 81 точки. И сега 60. Явно пак трябва да уча. И то много.